Абе, Явка, знаеш ли какво си взех онзи ден, бе? Кажи, Данка, какво си взе? Новата 4090 Ti с спестените пари от Коледа и Нова година. Хм, чух, че била много добра. Можела да прави 36 трилиона операции в секунда. Много диво. Винаги се чудил как бачка тия неща. Ще взема да попрочета малко. И аз ще се поразровя, че ми стана интересно. Айде утре се събираме и споделяме какво сме намерили. Айде, чуваме се. Гледай сега, през 96-та година, за да играеш Марио, са ни трябвали 100 милиона операции в секунда. А сега, за да успеем да подкараме Cyberpunk 2077, ще ни трябват поне 36 трилиона. Това е все едно да вземем всеки човек на планетата и да го накараме да прави по една операция в секунда. Само че ще ни трябват около 4400 планети, за да стигнем това число. Смятай да правиш тегави изчисления всяка секунда. И то да ти трябва 36 трилиона човека за това. А аз пък четох, че за проста игра като Майнкрафт ще трябват около 100 милиарда операции в секунда. Мята колко операции ли ще ни трябват за GTA 6? Докато тази игра излезе, биткоин ще удари поне 100 000 долара. Стига толкова спекулации, да. Слушай, аз какво научих за компютърната архитектура на видеокартите? Винаги съм се чудил как обработват графиките на видеоигрите. Експлоатират тежки софтуери като AutoCAD. Значи, видеокартите, или от английски Graphics Processing Unit, имат 10 000 ядра, докато един процесор, например един Intel Core i9 14 поколение, има най-много до 24. Смятай. Не, хубаво да е. Защо не използваме видеокартите за обработка на всички данни, като са толкова много? Радвам се, че попита. Веднага обяснявам. Не можеш да сравняваш процесор и видеокарта по еднакви критерии. Това е все едно да сравняваш кораб и самолет. Корабът пренася много тежки товари, много прави по-бавно, докато един самолет няма товарния капацитет на танкера, но развива много по-голяма скорост. Както танкерът пътува само от едно пристанище до друго, така и GPU-тата са доста по-малко гъвкави от самолетите. Защото самолетът може да превозва пътници, товари, контейнери на всяко от 10 000 летища, например. Че ти било много впечатляващо, бе. Видеокартите са много полезни в извършването на прости и аритметични операции, от порядъка, например, А по Б плюс С е равно на D. Именно за това и не могат да подкарват приложения, нито пък операционни системи. Аз пък, докато четах вчера, разбрах повече за самото устройство на видеокартата от поколението на 4090. В центъра на тяхната Ada Lovelace архитектура стои чип, който се състои от, слушай се, 28,3 милиарда транзистора. Мале. По-голямата част от него има иерархична структура. Чипът е разделен на 7 Graphics Processing клъстъра, като във всеки един такъв клъстър има 12 мултипроцесора и идва сега още по-интересното. Във всеки мултипроцесор има 4 лорпа и едно Ray Tracing ядро. Да, същия това Ray Tracing, дето го чуваме само в RTX-ките и тем подобни работи. А във всеки един лорп има 32 куда ядра и едно тензор ядро. Доста яко. Това малко ми прилича като подредбата на онези дървени куклички, но събравих как се казваха. Ох, бедание е. Матрешки се казват. Но да, прав си. Так, подобна им е архитектурата. Но сега нека малко да вкараме сметки в играта. 10 752 куда процесора изпълняват прости двоични операции, събиране, умножение и така нататък. 336 тензор ядра използват събиране и умножение на матрици. Много яко. А 84 Ray Tracing ядра правят важни алгоритми, въпреки че са най-малобройни, но те са свързани с графиките. А тогава чудал ли си се каква е разликата между различните модели от 40-та генерация?
Защото ако всички имат еднакви параметри, то нямаше да имат разлика в производителността, нали? Дани, сякаш го каза, верно май има нещо такова. Ти май си прочел. Ето сега идва интересното. Някои чипове дават дефект по време на изработването, но вместо да ги изхвърлят, производителите са намерили бюджетна ниша. Изолират дефектните зони на чипа и продават продукта на по-ниска цена. Различните карти имат също разлика в честотата на обработка. Доста хитро е да се възползваш от недостатъците на продукта си по такъв начин, не мислиш ли? Беше ми споменал по-рано за CUDA ядрата и тяхната внушителна бройка. Ще ми разкажеш ли повече за тях? Естествено, Дани, благодаря, че ме подкани. Всяко едно CUDA ядро е просто един калкулатор, който е построен от около 410 000 транзистора. Нали? Нищо впечатляващо. Най-често срещаната операция от тях е от типа, както ти каза по-рано, А по B плюс C е равно на D. Като половината CUDA ядра използват за извършването и 32 битови числа с плаваща запетая, така наречените floating point numbers. Други операции на такъв тип ядра са повдигане на степен, като се сменя мястото на битовете съответно наляво или надясно, или още по-известно като bit shifting, както и приемане и складиране на идващите функции. Другото интересно е, че примерно за 3090 с нейните 10492 ядра и 1,7 ГГц скорост на опресняване, имаме 35,6 трилиона операции в секунда. Добре, всичко е цветя и рози, докато говорим на теория. Но чудил ли си се как данните реално стигат до чипа въобще? Затова се тук, че да ме светнеш по темата. Значи, първо, освен чипа, в Ada Lovelace чипа има 12 контролери за графичната памет, NVLinks контролери и един PCIe интерфейс. На дъното има един 6 МБ Level 2 Memory Cache и GigaThread Engine, който управлява всички мултипроцесори във всеки един от клъстерите. Добре де, ама 6 мегабайта не са ли изключително малко за визуализирането на графиките на една игра като Cyberpunk? Ето тук идва и приложението на 24 ГБ GDDR6X SDRAM памет, чието блокове са разположени извън самия чип и тази памет храни постоянно този кеш с обеми от информация. Всеки един от тези 24 чипа храни с по 384 бита наведнъж и цялото количество за пренесената информация, така наречения bus width, в видеокартата е 1,15 терабайта за секунда. За сравнение, обема на информация, който DRAM поддържа при 64-битов процесор е съответно до 64 гигабайта в секунда. Спомена за GDDR6X. Чули за новия GDDR7, който обработва информация вместо в битове, използва тернарен оператор, както още се нарича числата -1, 0, 1. И това се използва за да намали, примерно, представи си, 11 бита ги сваля до 7 и така от 276 бита за пренасене на информация стават 176 тернарни числа. Това би било доста полезно при зареждането на графиките на игрите, не мислиш ли, Авка? Радвам се, че попита приятеля. Представи си само, че за визуализирането на прост предмет като шапка се използват около 28 000 триъгълника, свързани с помощта на около 14 000 върха на X, Y и Z координатите. Изумен съм как въобще им е хрумнало, но още по-впечатляващо ми е как успяват да свържат тези 14 000 върха от пространството на дадения модел спрямо останалите с мащабите на общия свят, в който се разполагат. Така, зад всичко си има математика, както говорихме по-рано, затова обяснявам бързо. Първо взимаме координатите на точката, която е център на шапката, след това ги прибавяме към координатите на модела на шапката и бум, имаме относителното положение. Явка, да беше толкова просто. Какво правим с останалите 13 999 върха?
Всеки един от тях трябва да бъде събран с координатите на света. След това правим същите стъпки с всеки един предмет, който трябва да се визуализира. Така камерата може да определи къде се намира всеки един единствен предмет. Тази технология се нарича SIMD. А, това ли било съкръщението като играта Sims? Какво значи? SIMD, или още Single Instruction Multiple Data, подсигурява, че всяка от тези милиони калкулации остава независима от останалите. И следователно всички операции могат да бъдат разпределени на всяко от куда ядрата в картата. Общо взето, всяка инструкция се изпълнява в отделна нишка, а всяка нишка се ползва в онези уорпове, за които си говорихме по-рано. Така една и съща последователност е приложена на всички нишки в уорпа. Тези уорпчета се групират в нишкови блокове, които се управляват от съответния мултипроцесор. Всички тези соц блокове се групират в грид, който се управлява от Gigathread Engine, който, както казах по-рано, управлява всичко и разпределя тези блокове на всеки свободен мултипроцесор. Да, но тези инструкции, ако се спазват толкова стриктно, докъде се постива гъвкавостта на видеокартите? Нещо май не обягва. Харесва ми как мислиш. Затова и от 2016 година насам се използва една технология, която се нарича SIMT – Single Instruction Multiple Threads. Тя позволява на всяка нишка да си действа със своето темпо, малко като асинхронните операции. Еха, чух, че този път за всеки мултипроцесор има и левел 1 128 килобайта кеш. Така че ако една нишка го използва, изчисленията, които вече е направила, могат да се използват и от други нишки. Явка, стига толкова знание за днеска, дай да поиграем после едно соло дуо. Прав се, Дани. Не стига, че двамата не подозирахме за мощта, която тези големи кютуци в компютрите ни притежават. Направо ми е жал за тях, като чувам хората как са ги използвали да копаят. Какво? Хората са копали с тях? Дани, бъди като just a chill guy, няма нужда да знаем всичко. Да пускам ли кил? Пускай, братлето. Аз така. Ай, first take. Убихме ги.